И хора, тогава мина 3 часа, ще го поработя. И е така, котката пак се чепи. На това място стоях. Поработя сега. Един път, ето тук къскъсах тела и трябваше да го правим. Бях на 6 годинки, мисля. Да, на 6. Ако стъпна, припадам. Падам в култа. 6! Не, това не е честен, бе! Хора, какво е това? Това го нямаше това. Значи това е престъпничко. Вижте, хора. Това не беше тук. Това не беше тук. Ето това. Да. Това не е моето. Това е на Памела. Не на Памела. Има всяко такова. На който е престъпник. Кайде сега да търсим още неща с това. Който не знае какво значи за нещо. Така, това нещо го нямаше. Ето това стъкло. Стъкло го нямаше. Ето това. Значи това е бил някакъв пиянец. Не знам, че мрежата е такава, но не. Ние не сме толкова глупави хора. Има някакви не знаят, че мрежите са метални, че дали те са работи. Чакай, че ще правя баба светя, че ще направя. Баба ще ме прибие. О май гад! Значи и ето това е същото. Ето като кукла, ама не наблюдаваш курвата кукла. Добре. Добре, хора. Някакви хора да бъдат.